Здравейте хора, аз съм DustPipe.bg, тук до мен е Виолета и от доста време се заканвам да направя на Lucky Block мода клипче, но нещо не успях, смисъл забравих. И двамата сме си сменили скиновете и ще ме виждате сега по-дълго време с ето този скин. Чакай, че мен ме познава обратно. Мен пък ще ме пусне на едно гадно место. Да, играем на абсолютно най-новата версия 0.4, къде, нали, 0.15.04. На края на света. Ако не знаеш още. Ще го пусна на Survival, за да умра. Да. И после трябва да го пуснеш на креатив, за да не умра. Нещо не стана. Чао. Така, изчакай. Ама! Стой, сега ще ти кажа кога. Да ме изключиш. Стой, давай, направи го това за изключването в момента. Още не! Хайде, пусни го на креатив. Аз ти казах само да го направиш и после, когато аз ти кажа. Леле. Аре бе. Ето. Виждам те. Пътувам. Къде си? Ида. Не бе петно. Петното идва. Аз те виждам петно. Айде петно, настанявай се. Аз съм на тая тука лента. Ама тук, нали, знаеш какво стана един път? Какво? Блейзнади, да, значи аз съм на червената. До мен. Тогава аз съм на лилавата. В смисъл, възможно най-далече едни от други. Ти си на жълтата, нали? Добре, нека те убия. Опа, съжалявам. Нека убият сървърна. Що не искаш да се... Леванчо, петил нещо. Аз изимам кенка. Чакай! Изпуснах телефона. Само дано не чувате гласовете, че нещо не съм управял настройките напоследък. Къде си? От тук? Да. Тук няма чест. Да бе. То я пускаш от тук. Мерси, Кирка. Така. И значи трябва да скочим. 3, 2, 1. Така, аз го учи. Тук има един стак обсидиан. Това ако ни се щупи и умрем. Даде ми неща. На мен ми даде кокоша. На мен ми даде броня. На мен ми даде кокош. Надявам се само да не ми я гръмне. Даде ми даже и торч. И спонж. Спонж ми даде. Не, пойзънка. Гадно. Ама за малко време. Уау, какъв мед. Падна. Гад. Ама ти си на червеното? Да. Ама, казах ти възможно най-далече. Да, и ето, запалиха се и сега ще достигнем твоите мечове. Не, да тръгвам нещо.
От това беше. Тикай. Гасно. Не така. Не друга. Ето! TNT! Трябва ми отидем. Не мога да се връща. О. Имаме септември. Да направя. Сега, ако се спалне на някой Блейзрод, просто ще бъде върху. Пусни ги, понеже трябва да имаме и храна, за да обладняваме. Готово. Айде, идвай. Изчакай, бе. Аз ще си правя път за тук. Надупай. Искам да те шибна по газета с моя меч. И нямаш право. Да ти дам трънч. Ето ти трънч. Готово. Тъмън ми стигнаха. Сериозно? И как аз ще минам? Аз имам златни ябълки. Оле. Не! Тук има лава! Не съм. Тази вода! Трябва да... Не! Yes! Ама сега аз умирам! Трябва да го пуснеш на такова. Да. Леле. Понеже ти си преспала нещо такова, там и за това. Съжалявам, ако чувате нагледаме опасният Хенри. Това детско. Опасното хлапе. Ау! Чакай малко, имам да си летя нагоре. Какъв ти е опасният Хенри? Опасното хлапе. Даде. Аз се обърках. Ама трябва да стане нощ, за да преспя, че винаги когато умра и... Мога ли да заспи? Още не. Топън, едва сега идва това. Да не кажете, че съм читър, пак ще си почне от тук. Така, пускай го. Стойте да видя колко е станал дълъг. 7 минути. Я да махнем всичко. Виж, аз имам минучка. Ето тринучка. Слагам тринучка. Дано пак не умра. Че моя спалне под това тук. Трябваше да си взема кирка. Гадс. Аз се забравя. То се стъмва или първо изгрява? Пътчето ми. Лавата ми. Защо ми даваш ръчка? Сега трябва да минем паркура. Ама ти не щеш да го минаваш. Как минавам? Опасно. Не е много опасно. И не е трудно. Аз не го Аз приемам. чупя. Вода. После мен ще нападат. Ама нямаш правото, бе. Сега пак ги включвай. Ама ги включвай. Аре, бе. Слънците, имам слънците. Това се казва. Какво беше това? Да, бе. Айде, пускай го на креатив. Не, ти тръгваш.
пускай го на креатив. Това е тук принципиално. Имаш хляба, може да я убиеш и да ти даде храна. Така, зареждаме. Тук до мен е моята прекрасна възглавничка. Пак паднах надолу. Олеле, а сега... Има ли някакъв начин как да умра? Ръката ми става все по-голяма. Бате, пукнах ти хлябата. Добре. Ама пусти го на survival. О, хора, този сервер, сигурно тези няколко минути, 10 минути е вече клипа. Пусна ли го на survival? Да. Трябва да умра. Не бях, нали аз се тук ти така. Айде, бързо сега на креатив. На креатив ли? Да. Така, само чакам дон, за да... И даже... Така, този път го хванах. Така, дай газ. Леле, слънцето те първо изгрява. Ама не ми трябва повече. Чакай, искам да ти дам принцип. Готово. Айде, давай го на survival. Ама ще ти дам още един. Добре. Между другото, или преди този... Не, очаквайте. Вече съм снимал клипа, но нали тогава имах малко затруднение и не можех да снимам. И трябваше да изтрия клиповете, така че това не се води сега нещо като първия клип. Супер. Въпреки че имах 4 абоната, а сега са само 3. Ама аз не трябва да умирам. Ама не трябва ти да ги гасиш ти. Ето там. Аз нали минах паркура. Или те са два. Те са два. И ще го читнеш. И аз ще го читна. О, хора, това беше от нас. Ще се видим в следващия клип. Писна ми от този сервер. И до скоро. Един момент само. Нали ще снимаме втори. И до скоро.